Какво е Академия Ключ? Академия Ключ е за мен лично една от най-страхотните идеи, които сме имали като екип, защото живо, абсолютно истинско и абсолютно наистина неподправено, спонтанно успя да включа ни 20 млади хора в работата на истински организации, в истински каузи, в истински неща, да ги мотивира, да им покаже нещата от първа ръка и да им даде онзи ключ, който всъщност да използват в последствие. Някои от тях дори вече го използват. Академия Ключ за мен е сбъдната мечта, защото си я пожелах още в една от обратните връзки от Форум Ключ. След като го написах в мотивацията и след това станах и участник. Академия Ключ за мен е потенциал. Академия Ключ за мен е опит и предизвикателство. Опит да науча нови неща, предизвикателство да бъда лидер на млади хора, които имат желание да се развиват в неправителствения сектор. Вдъхновение, опит и приятни емоции. Моята кауза е да прави хората щастливи. Моята кауза бих казал, че е загубена, но по-скоро не е. И тя е хората, няма значение дали са млади или стари, да използват главите си малко по-качествено и повече. Искам да сближа хората до културата, да им покажа и до изкуствата, да им покажа, че това не е нещо, което хапе, а е нещо, което трябва да протягат ръка към него. Моята кауза е младите хора да бъдат по-активни, по-борбени и по-последователни в целите си. Каузата ми е да виждам повече хора, виждат смисъл в това, което правят, виждат смисъл да остават в България или да отходят в чужбина, или където и да виждат смисъл да се развиват. Хората да бъдат съпричастни и отворени към това да помагат на младите хора без опит, да постигнат своите мечти. Общуването между хората, което да е по-истинско и което да е нещо повече от ежедневни разговори. Въпросът не е дали има бъдеще, въпросът е защо. И въпросът е как. Според това, което ми казаха хората днес, Академия Ключ има бъдеще, не защото ние мислим така, а защото хората искат да има бъдеще. Академия Ключ има бъдеще по една основна причина, вероятно е повече от една, но основната за мен е, че отваря неправителствения сектор към повече, по-широки аудитории, прави начина на работа на неправителствени организации, техните принципи, ценности, каузи, разбираеми по начини, които самите неправителствени организации сами за себе си трудно могат да постигнат. И при това го прави това отваряне, този по-смилаем подход го прави с може би най-важната за тази цяла публика и група социална, а именно младите хора. Академия Ключ има бъдеще, защото трябва да има бъдеще. Защото Академия Ключ е не просто идея, тя в никакъв случай не е проект по своето същество, тя е инициатива, която да събира хората с идеи и хората с хъс, за да работят заедно. Бъдещето на Академията зависи от нас, зависи от всеки, който смята, че има смисъл да правим промяна и да споделяме тази промяна. Моето послание към хората, които бяха част или ще бъдат част от Академията, е да не спират. Да осмислят пълноценно тая общност, от която са или която са на път да създават, да оценят нейната стойност, да поддържат и да я пресъздават на други места. Към тези, които биха искали да бъдат част от Академия Ключ, посланието ми е да имат търпение, защото могат да станат. Да не губят онова, което ги мотивира, за да можем да се срещнем. И да бъдат все така позитивни, за да можем да го направим.
Моето послание към младите хора е да са активни, да задават въпроси, да не се съгласяват, когато отговора не им харесва. Даже да им кажат, че е невъзможно. Напротив, в един момент да си изградят този навик, в който като им кажат, че е невъзможно, да ги мотивират да докажат, ама не пък възможно е. И да продължават да търсят. Моето послание към младите хора е да сграбчват всяка възможност, която им се изпречи на пътя, да бъдат на щрек, защото не се знае откъде може да изскочи шанс на живота им. Бъдете активни, проактивни и никога не се оставите на течението. Моето послание към младите хора е да бъдат будни и да бъдат целеустремени, защото те самите направляват пътя, по който се движат. Моето послание към младите хора е да излизат от комфортната си зона. Да не спират, да не чакат и да самите те да си вярват и да повярват на другите, че им вярват. Посланието ми към неправителствените организации е да бъдат отворени, приемащи, без предварителни предразсъдъци към хората, които искат да работят и да подобряват неправителствения сектор. Давайте им шанс!